Програмата за компенсация на хотелири, заради това, че са настанили украински бежанци, част от тях все още очакват плащания. За това алармират от бранша Антон Чавдаров. Включваме с повече информация по тази тема. Да, здравейте от Банско. Много дълга стана сагата между Министерство на туризма от една страна и Кирил Зашев, хотелиер от Банско от друга, който вече дълго време чака, а, в крайна сметка, цялата сума да му бъде изплатена. А тя, по неговите думи, все още не е. Така ли, господин Зашев, какви пари са ви платени, какви пари чакате още? Чакаме да ни изплатят а, около 17 000 лева все още от Министерство на туризма за по програмата за настаняване на украински бежанци. И ние, аз затова така малко реагирам с усмивка и насмешка, защото току-що разбрахме от вас, че от наша страна не са били предприяти никакви мерки, нито сме пускали жалби, нито сме пускали оплаквания. или... Че няма никакви възражения. Да, отправихме запитване, на което получихме отговор, в който се посочва 27 000 и сте получили до момента. 27 а след това нямате да, официални възражения или запитвания за допълнителни суми, така ли? Ми, напротив, имаме. Това ще ги покажа. И те са. Едното е до Министерство на туризма от 2-5 година, другото е от 235.23 23 година до Министерски съвет. Две, две жалби имаме, на които до ден днешен нямаме абсолютно никакъв отговор. Напротив, имаме запорирани сметки от публичен изпълнител на фирмата. Имаме запорирано имущество на фирмата, защото ние сме длъжници, не сме платили данък. А при посещението ми в НАП. Обясних каква е ситуацията и че чакаме превод от Министерство на туризма, а, за, да ни, за да може ние да се издължиме, защото ние не дължиме само на НАП. Ние дължиме и за газ. Ние не може да се разплащаме с, с абсолютно никой. Колко пари чакате всъщност по програмата? Ние чакаме още 17 000 лера. Задълженията ви към държавата какви са? 13. Тоест, това, което би трябвало да получите като приход, би трябвало да изчисти това, което имате като задължение. Би, би трябвало да. Но кога ще ги получиме? Вие а, сами видяхте, пред вас направихме експеримент, а, че никой не си дига телефоните просто в Министерство на туризма. Вие поне бяхте свидетел на това, нали, че не си измислям. А какво се случва всъщност? Вие показвате, че давате жалби, а Министерството казва, че няма възражения. Къде се къса жалбата? И, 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 на, и, на мен, и на мен това ми е много интересно да се разбере, къде, къде някъде нишката е прекъсната, защото ние имаме... Ето, удостоверени са, на вас и връщат отговор, че нямаме, няма, няма жалби към тях или питания. А на вас какво ви казват, като търсите тези 17 000 лева? Ами, в понеделник последно ми се обади някакъв човек, след миналата седмица доста настоятелно звънях и на шефката на кабинета и така нататък. Най-сетне се намери кой да ми, да ми вдигне телефона и ми каза, че те ще ни изпратят платежните, какви пари ние сме получили. Шести месец ми се обади друг човек, който ми каза, че е намерил някаква платежно за 20 000 ние 20 000 като сума на куп не сме получали никога от министерството. Какво платежно е намерило? Към вас? Към нас някакво платежно, което е направено към нас. Имате ли такъв 20... превод през банка? Нямаме. Аз три пъти им казвам, че най-лесното е да отида в банката да взема едно извлечение и да се засекат нещата, които те са изплатили и нещата, които би трябвало да се изплатат. Тук насетне ви... С тези запори, какво е запорирано? Запорирано е абсолютно всичко. Запорирана е сметката на фирмата, с която ние се разплащаме към абсолютно всички и ние реално не може да. Нищо не мога да платиме през тази сметка. Взети са ни наличните суми от там. Те са около 7000 лева. Плюс запорирано е движимото имущество, автомобили на фирмата. Които, ако, примерно, ние не си погасиме задълженията, те ще ги пуснат на публична продан. Какво ще правите от тук на сетне? Ми, нямам идея, честно казвам, какво да правя, освен да търся правата си по съдебен път. И призовавам от тук всички колеги, които всички знаят, че има такъв проблем, всеки си мълчи и те да го направят, защото вече това не се търпи. Това не са пари, които ние чакаме като бонус или като дотация. Това са пари, които ние сме извадили кеш от нас. Платили сме за а, тези хора да, да са на топо, да, да са нахранени да имат интернет, да имат ток, да имат абсолютно всички нормални условия за живот. И ние чакаме държавата не да ни даде дотация, а да, а да ни върне нашите пари. И завършвам само с отново с позицията на Министерството, след всичко, което чухме от господин Зашев. Позицията, в която се казва, че до момента са изплатени средства на фирмата в размер на 27 000 близо лева. Изплатените суми са изчислени въз основа на контролни проверки на данните за украинските граждани с време на закрила, които който хотелиерът има задължението да води, като другото, което можем да добавим е, че след извършена проверка установено, че в Министерството на туризма не са получавани официални възражения или запитвания за изплащане на допълнителни средства, които да бъдат разгледани по компетентност. Добавят от Министерството още, че техни експерти са оказвали устно съдействие на представител на фирмата, вероятно господин Зашев, с указания за предоставяне на писмени искания или възражения, които до момента не са постъпвали. Губи се явно някъде комуникацията, губят се и едни пари. Важното е, че е намерено едно платежно, но в крайна сметка превод няма. Предстои този случай, в крайна сметка, надяваме се. Платежното е много интересно. В крайна сметка чакаме да има развитие. Много е странна тази история. Как така хем били платени парите, хем пък хората не са ги получили, но очевидно проблема е комуникационен и е добре от Министерството на, на туризма наистина да си вдигат телефоните, когато тук ги търсят, особено хотелерите, които в този случай са пък помогнали на, на държавата в, с, с, приотяването на беженците. Иначе...